Виелицата на века, така властите описаха бурята. Западният американски щат Монтана е един от най-силно засегнатите от Арктическия студ. Температурите паднаха до минус 45 градуса. Хора са били блокирани в автомобили повече от два дни заради виелици и пресписняк сняг. Метеоролозите прогнозират още снеговалежи. Много коли за спешна помощ не са успели да достигнат до най-засегнатите райони, а други пък са заседнали в снега. Снежните преспи на места са над метър, а почистващата техника има затруднения с зареждането на гориво, тъй като редица бензиностанции не работят, след като оборудването им е било ограбено. Екстремно ниските температури и снежните преспи доведоха до проблеми с предвижването. Близо 4000 полета са отменени. Най-засегнати са летищата в Денвър, Атланта, Лас-Вегас, Сиатъл, Балтимор и Чикаго, а летището в Бъфало остава затворено до саряда. Много полети са отменени, други се осъществяват с закъснение, прехвалят ни на други полети истински транспортен хаос. Заради сериозна повреда в подстанция близо 13 000 абонати са останали без ток. Според синоптиците през следващите дни лошото време ще отстъпи, но съветът на властите е да се избягват пътуванията. В Канада провинциите Онтарио и Квебек поеха основната тежест на бурята.